10,000 UFO reports. There have even been some sightings reported right here in the nation's capital. UFOs have interfered with missiles at U.S. Air Force bases. We are at war. Строителният предприемач Златин Георгиев твърди, че контактува с извънземни повече от 18 години. Днеска по принцип сме на тема извън Земята. Информацията, която получава, го натоварва и нарушава сънят му. Но според него нищо не е случайно. Дълго време той е събирал и анализирал данните, изпратени му от извънземни, и стигнал до впечатляващи заключения. Експеримент ли е човечеството и има ли формула за вечен живот? Това ще ни разкрие самият той след малко. Първата среща на Златин Георгиев с НЛО е когато е бил 14 годишен ученик. Били на екскурзия със свои съученици на Витоша и видели летяща чения. Златин твърди, че излизащия по това време вестник Работническо дело излязъл с заглавие НЛО над Витоша. Следващата му среща е с представители на извънземна форма на живот. Това станало по време на романтична разходка на плажа с неговата приятелка. Видели силни светлини и летяща чения, от която излезли 3 малки човечета. След като навършил 20 години, контактите станали по-чести, като извънземните започнали да му предават данни. Събраната информация Златин споделил с баба Ванга 2 седмици преди смъртта й. Тя го уверила колко важно е всичко това за човечеството и до ден днешен той не се е отказал истината за извънземните да излезе наяве. Сега, ето го Златин тук. Ти гледа ли на Баумгартнер скока от 39-я километър? Гледа го. Гледа го. Да, онлайн. А между другото, забеляза ли, като даваха долу на земята центъра, където седеше и майка му, някъде там, в някаква стая или помещение, забеляза ли тя какъв пръстен носеше? Не. Не си забелязал. Дали може, преди малко вие ги показахте, родителите на Баумгартнер, дали може случайно да ни подадете това кадърче тук, за да покажа на Златин, че всъщност майката на Баумгартнер носи пластмасов пръстен, който е главичка на извънземно. Такива, каквито ги видяхме в кадър, дето казваш ти, че били не малки, а големи. Той има много видове, предполагам. Да. Тези аз лично, които съм ги виждал, не бяха малки, а бяха високи около 2 метра. Добре, ти като си контактуваш с извънземните, поради каква причина реши да се обърнеш към нас, към предаването, да дойдеш тук да разкажеш, че си контактуваш с извънземни? Причината е доста сериозна, поне според мене. Информацията, която получих и заради която отидох реално при Ванга, беше заради лечение на спин, което принципно е доказателство и за едни други мои теории. Тоест, отидох при Ванга да потвърди и да ми съдейства за това нещо да излезе наяве и да се направи този експеримент, който е абсолютно безвреден и даже голяма част от хората, те самите го практикуват и не знаят, че това помага при лечение на спин. Кое е това, което помага при лечение на спин според тебе, което извънземни да сте споделили, така ли? А междувременно дори Леля Ванга беше споменала, че 96-та година ще бъде измислено лечение на спин от българин. И то младеж. Тогава бяхме 21 години. Аз естествено тази информация исках да я споделя. Отидох в Министерство на здравеопазването. Говорих тогава с Радка Аргирова. Тя беше заместник министър на здравеопазването и отговаряше по спин проблемите. Казах и така, защото тъй като Леля Ванга е починала, когато отивам аз, и разказвам историята и обяснявам и начина, по който се лекува спин, което може би било грешка тогава. Лечението реално е обезкосмяване на тялото чрез кола маска или епилация, т.е. косъма да бъде изваден с луковичката. После организма се самозадейства да изкара естествено новия косъм. Тогава се случват процеси в тялото, които са синтезиране на протеини и това нещо реално премахва вируса на спин. Сега седат част от хората пред телевизорите, гледат и си казват, този човек не е добре. Нормално е да го кажат. Обаче, нека се направи един експеримент и тогава да видим дали не съм добре аз или ще се окаже нещо друго. То е нереално. Дай се върнем ние към твоите срещи с извънземните. Аз мисля, че това е по-важно. Защото това реално е доказателство. За това, че се лекува спин чрез обезкосмяване. Точно така. Мисля, че това е по-важно в момента,
защото формулата за вечния Кое му е живот... важното? Ти го каза, ти вече го каза, имаме го записа. Утре, примерно, отиваме, обезкосмяваме човек, който боледува и разбираме дали е така или не е така, нали? Аз съм го пробвал, но това цялото нещо, което го пробвах... Къде си го пробвал? Какво в си пробвал? България. Какво си пробвал? Намерих човек, който има такъв проблем, защото не е лесно. Цялото това нещо като терапия беше направено и после никой не пожела да направи изследвания. Човека жив ли още? Жив е. И всичко си е наред с него. Не може да разбереме, защото проблема е следния, че тестовете, които се правят за СПИН, те търсят антитела, аз това в последствие го разбрах. А когато човек трябва да се установи реално дали е болен от СПИН, той трябва да си направи един PCR тест, който се прави само на едно место в България, където доскоро беше Радка Аргирова, там шеф. И там се разбира дали вирусът все още в кръвта. Защото един човек, принципно, ако е бил болен от СПИН и после случайно направи такава кола маска, ако се излекува, той няма как да го разбере. Защото то, ако му направят нормалните тестове, които ги правят на всички хора в България, които имат тези проблеми, реално те търсят само един тест, който е за броя на CD4, това са белите кръвни тълца, а другия тест, той търси антитела, той не търси вирус. И реално, ако има човек, който се излекува от СПИН, той трябва да отиде в тази клиника на майор Векилски, там да му направят въпросния по-дълбок тест, да се види дали изобщо го има вируса в кръвта, в самия организъм. Това нещо няма как аз да го проверя. Аз пробвах, но навсякъде удрям на камък. Добре, ето ти го казваш сега тук в предаването, ние вече го имаме запис. Аз ти казвам, че ние ще работиме по тази тема в други предавания. Добре, благодаря ти. Продължаваме след рекламата по Нова телевизия.